Живко Бачваров, честито! Току-що спечели. Здравейте, приятели! Както обещах преди време, всеки месец ще избирам по един абонат, който ще печели различни награди. Но имах ангажименти и се забавих. Затова днес ще раздам 3 награди. За тези от вас, които все още не сте се абонирали или профила ви не е публичен, няма да може да участвате в теглянето. Затова харесайте видеото, абонирайте се и натиснете камбанката за известие. Така, когато качвам видео, ще бъдете известени. Също така, на края на годината ще изтегля един от вас, който ще получи голямата награда на стойност 2000 лева. Супер мощен плъгин за създаване на професионални продажбени фунии. Cardflows с всичките права. Изключително съм развълнуван да избера този месец трима от вас и да ви дам 3 награди. Първата награда е достъп до новият курс, който създадах наскоро. Как да си направим безплатна продажбена фуния в WordPress. Получавате безплатна Divi тема и Fluent Forms плъгин с обща стойност 550 долара. Втора награда е безплатен достъп до YG Design Studio. Софтуер за графичен дизайн на стойност 299 лева. Трета награда е безплатен достъп до IDZO. Това е интерактивна таблица за умножение на стойност 59 лева годишен абонамент. В случая ви я давам безплатно за винаги. Тези от вас, които сте в списъка с печеливши, отдолу в описанието ще видите имейл за връзка. Така може да се свържете с мен и да уточним детайлите. Сега да преминем към теглянето. И така, да преминем към теглянето. Ето, има 116 човека, които ви благодаря от сърце, че сте мои абонати. Само, че като направих една ревизия, около 50 човека сте с активни профили. Другите сте като фантоми и ви няма. Не знам дали получавате изобщо някакви нотификации, когато качвам видео. Но реално успях само около 50 човека. Ето, аз съм ги качил в софтуера. Ето, тук са около 50 човека. Ето, от тези имена ще ги замъгля, нали, където се казва, от съображения. То не, че има кой знае какви данни вътре, реално само имената. Затова ще е хубаво, когато изтегля тримата победители, фактически долу в имейла, на имейла, който съм дал, в описанието на видеото, което давам, реално ще има имейл support@ygdigitech.com. Фактически на този имейл ми пишете и вече ще ви дам достъпа до съответната награда, която печелите. Така че, ето, това сте хората, които ще участвате в томболата в случая, и един от вас ще спечели първа награда, достъп до моят безплатен курс, който създадах, нали, как да си направим безплатна продажба на фуния в WordPress. Втора награда е безплатен достъп до YG Design Studio. И трета награда е IDZO, интерактивна таблица за умножение. Хайде да видим кой ще е първият щастливец. Натискаме Spin. Веселина Георгиева, честито! Вие спечелихте достъп до този нов курс, който създадох, на стойност 550 долара. Наистина, курсът е супер стойностен и ви давам абсолютно пълния пакет с безплатните тема Divi и този Fluent Forms, където е. Фактически, ако не искате да го използвате или това нещо не ви вълнува и може да предостъпите правата на някой друг, просто да се възползва. Така че, честито. Така. Следващият. Следващият.
Живко Бачваров, честито! Току-що спечели безплатен достъп до YG Design Studio, софтуер за графичен дизайн на стойност 299 лева. Така че пак долу в описанието support маймунскула ygdigitech.com. Значи на този имейл ми пишете, за да може да уточниме подробностите. И трети от участник. Честито на Цветислава Лъвчиева. Цвети, честито. Както казах, напиши долу в описанието, ще има имейл support@ygdigitech.com. Така че Веси, Живко и Цвети, пишете ми на този имейл, да ви дам достъп до вашите подаръци. Тези от вас, които все още не сте се абонирани, ако искате да участвате в голямата награда, тази, която ще дам плъгин на стойност 2000 лева, професионален плъгин за създаване на продажбени фунии, CardFlow се казва, и то е за upsells, downsells и е професионален плъгин. И ако искате, проверете cardflows.com, да видите за какво става дума. Аз ви давам до живот достъп до този плъгин, така че мисля, че на година в момента е $1000 този плъгин. Аз ви го давам до живот на края на годината. Така че всеки един от вас, който се интересува от дигитални неща, свързани с дигиталните технологии, AI, уебсайт, DV, Human аватари, видеообработка и всякакви такива нови неща, абонирайте се за канала YG Digitech, подкрепете ме, дайте един палец, абонирайте се и натиснете камбанката. Така че още един път честито на Веселина Георгиева, Живко Бачваров и Цветислава Лавчева. Ще се видиме следващият месец. Ще обявя само един. Това беше като компенсация, където се забавих за времето, което обещах. Благодаря и до скоро!